нужно да ме пазиш. Аз не се страхувам. Моля те, Елза, не се затваряй. Моля те, не дей. Не се отдалечавай пак от мен. За първи път от цяла вечност разбирам те добре. Може би от цяла вечност ще се хванем за ръце. Щом сме заедно, ще се справим и страхът не ще ни спре. За първи път от цяла вечност аз ще съм до теб. Анна, ти имаш дом, върни се там. Следвай радостта и не бъди сама. Да, но послушай, обичаш ме, но разбери, свободна съм и в мен живот кипи. Далеч от мен, добре да стоиш. май не е така. Какво не е така? Не си ли чула до сега? Да чуя за какво? Арендел потъна в сняг дълбок. Моля? Ти докара вечната зима навсякъде. Навсякъде? Няма страшно, просто ще я размразиш. Не мога, аз не знам как. Ще се справиш, знам, че можеш. За първи път